И какво става? Днешното видео ще дам на моят приятел да играе на Brawl Stars. Чакай да се малко бърна. Благодаря. И сега здравейте хора, аз съм приятелят Стил, казвам се Тодор. Ето, това не е моя акаунт. Това е на Стил акаунта. Той има 64 милиона. И 15 хиляди купи. И сега да видим колко играем. Голям избор, така че трябва време. Малко. Добре, мисля,